Здравейте, скъпи приятели! Днес представяме на вашето внимание Скаридата Лола. Нека Вики обясни как я улови и как измисли име. Просто си плувах в реката, размахвах си кепчето във водата. След това го вдигнах и там излезе Скарида. Обаче аз не бях хванала нищо и се очудих. Къде ли се скри Лола? Ето я. Здравей, Лола! Как се чувстваш тази розова кофичка? Добре. Лейка, мамо. Тези майки все се объркват. Ама че е красива Лола. С синьо, бяло и с оранжево. Може ли пак да я разгледаме за секунда, преди да я пуснем отново на свобода? Аз си мислех, че скаридите живеят само в морето, но се оказах в грешка. Какво ли разбират майките от скариди? Мисля, че трябва да пуснем Лола отново на свобода, за да се прибере при семейството и приятелите си. Да. На всички вас пожелаваме разкошна вечер. Разкошна вечер. До нови срещи! До нови срещи от мен!